Отпускаме главата надолу. Вдишваме дясно назад. Издишваме ляво и надолу. Сменяме посоката. Наляво, назад. Издишваме дясно и надолу. Мила моя, искаш ли ластик за коса? Последно кръгче. Глеждаме напред. Отпускаме бърдичка надолу. Поставяме длани зад глава. Заобляме гръбнак. Вдишваме, поглеждаме нагоре. Събираме лопатки. Погледа е нагоре към небето. Издишваме, отпускаме лакти, теглят към коремче. Вдишваме, отваряме. Още веднъж. И отпускаме на едната страна. Вдишваме в център, сменяме на другата страна. И отново. Вдишваме длани към небе. Придърпваме сякаш въже от небето. Вдишваме в център, отпускаме дясна ръка. Поглеждаме нагоре. Вдишваме длани към небе. Сменяме посоката. Отпускаме на другата страна. Вдишваме. И бавно усукваме. Лява длан, дясно коляно, погледа назад. Вдишваме. Сменяме посока. И бавно поглеждаме напред. Стъпваме с длани напред, 4 опори, котешко, гръбче. Намесваме така, че китки да са под рамене, колене под тазобедени. Вдишваме, поглеждаме нагоре. Издишваме, заобляме хубаво гръбнак. Чудни сте. Последен път. Гръбнака е в неутрална позиция. Вдишваме, издигаме дясната ръка и хубаво кръгче. Въртим. Сменяме посоката. И дясно длан отива зад глава. Вдишваме, поглеждаме нагоре. Издишваме, отпускаме. Още веднъж. Отпускаме. Другата ръка. Отваряме, въртим. Сменяме посоката. Поставяме длан зад глава. Вдишваме, поглеждаме. Издишваме, отпускаме. И отпускаме. Правим стъпка назад с коленете и въртим. Хубаво отпускаме назад. Сменяме посока. Връщаме коленете под тазобедрените стави. Активираме пръстите на краката, издигаме колене на няколко сантиметра от земя. Стягаме корема. Кръста задържаме. Издигаме. Очегледащо надолу. Отпускаме една пета, друга. И сгъваме колене. Отпускаме назад. Скок напред. Скок назад. До дъска. Скок напред. Скок назад. Скок напред. Скок назад. Скок напред. Скок назад.
Задържаме тук, отпускаме леко стъпалата наляво и надясно. И бавно отпускаме. Пак правим 4-те опори. Вдишваме нагоре, издишваме, заоблюбваме. Няколко пъти. Издигаме кучегледащо надолу. Отпускаме една пета, друга. Издигаме ляв крак нагоре. Хубаво въртиме. С изпънат крак. Бутаме с пета, отваряме. Сменяме посока. Сменяме крака. Десния крак отваряме. Сменяме посока. И бавно сгъваме колене, сядаме върху петите. И въртим китки. Ще дойдеш. На другата страна пак въртим. Сменяме пак. И въртим така. Хоп! Хоп! Чудни, да. Сменяме пак. Другата страна. И пак. От 4 опори издигаме кучегледащо надолу. Задържаме тук. И пак сгъваме колене, поглеждаме напред, скок. Скок напред, скок назад. Скок напред, скок назад. Скок напред, скок назад. Последен път. Издигаме ляв крак нагоре. Кучегледащо надолу са. Задържаме тук. Дишаме. Стъпка напред. И отпускаме дясното коляно. Дишваме, издигаме ръце нагоре. Задържаме тук, дишаме. Поглеждаме към ръцете и сякаш придърпваме въже от набед. И отпускаме едната ръка. Лекичко. Чупи. Сменяме. Връщаме ръцете. Ляв крак назад. В дъска сме. Издишваме колене, гърди, брадичка. Вдишваме кобра. Отваряме сърцето. Задържаме тук. Чудни. Връщаме кучегледащо надолу. Задържаме. Скок напред. Скок назад. Скок напред. Скок назад. Последен път. Кучегледащо надолу. Десен крак нагоре. Задържаме тук. Дишаме. Стъпка напред. Отпускаме коляно. Лявото коляно, другото коляно. Дишваме, издигаме ръце нагоре. Придърпваме. Ти с 100 крак ли беше преди са? Добре. Дърпаме хубаво. Лява ръка отпускаме. Дишваме. Сменяме. Връщаме ръцете към земя, десния крак назад. В дъска сме. Издишаме колене, гърди, брадичка. Вдишваме, отваряме кобра. Кучегледащо надолу. Скок напред, скок назад. Скок напред, скок назад. Последен път. Сгъваме колене, отпускаме назад седалище. Детска поза. Почиваме. И връщаме 4 опори. Заспахте ли? Видях ви. Той хъркаше.
Някой хърче. Отзад на задния ред някой хърче. Добре. 4 опори. Какво? Издигаме нагоре, кучегледащото надолу. Пак ще направим. Задържаме тук. Издигаме ляв крак нагоре. Погледай към ръцете. Стъпваме напред. Издигаме ръце, войн едно. Задържаме тук. Хубаво сгънато коляно обаче. По-голям разкрач и пип. Така. Задържаме тук. Диш. Глеждаме нагоре, въртим, издигаме. Войн 2. Завъртаме на една страна. Виж задното стъпало как. Ап. И отпускаме лакъта. Изнасяме напред. Дишаме. Чудни сме. Връщаме войн 2. Дишаме обърнат войн. Дишаме. Изстъпва от вътрешната страна. Този крак е изгънат предно. Чудно. Задържаме. Връщаме войн. Обърнат. И отпускаме. Ляв крак назад. Люлеем наляво надясно. Стъпалата. Посукваме кръстчето. През център издишаме 8 опорни точки или чатуранга. Дишаме. Куче гледащо нагоре или кобра. И отпускаме назад детска плюс. Връщаме 4 опора. Издигаме куче гледащо надолу. Издигаме десния крак нагоре. Стъпваме напред. Войн 1. Задържаме. Хубаво предното коляно е сгънато. Хубав разкрач назад. Предното коляно е сгънато. Войн 2. Отпускаме задното стъпало. Завърти на петичката се застани. На петичка. Бести на петичка, задна петичка. Така. Отпускаме. Теглим напред. Лакът коляно. Връщаме войн 2. Издишаме обърнато. Дишаме. Отпускаме от вътрешната страна. Поглед нагоре. Връщаме назад. И отпускаме. Десния крак назад. С лекичко наляво и надясно. През център издишаме 8 опорни точки. Или чатуранга. Ще направим лицева. Издигаме нагоре. Отпускаме. Пак сядаме. Или детска поза, или въртим леко китки. Хоп. Как сте? Готови ли сте да подкачаме? Да. Дъска. Скок напред. Скок назад. Скок напред. Скок назад. Скок напред. Скок назад. Куче гледащо надолу. Ляв крак издигаме нагоре. Поглед напред. Стъпка. Войн 1. Издигаме. Чудни. Отпускаме войн 2. Изпълваме предното коляно. Теглим ръката напред. Отпускаме надолу триконаса. Задържаме тук. Дишаме. От вътрешната страна ръката, виж. Сгъваме предното коляно. Връщаме войн 2. Издишаме. Обърнат войн. На другата назад. Не, виж. От тук само отпускаш назад. Да, с другата. И тази горната. Благодаря, Кидо. Дясната ръка сега спускаме от вътрешната страна, издигаме задната пета и изнасяме лява ръка нагоре. Супер! Усукваме. Дишаме. Стъпка напред. Ляв крак назад. Долеем наляво и надясно. През център издишаме 8 опорни точки или чатуранга. Вдишваме кобра, куче гледащо нагоре. Десния крак издигаме.
Стъпка напред. Айде, войн 1. Наместваме войн 2. Супер сте. Изпъваме предното коляно. Вижте, предното стъпало гледа напред. Така. И тук дясна ръка тегли напред, надолу, поглеждаме нагоре. Слушаме. Връщаме. Обърнахме. И от тук лявата ръка отпускаме към земя и издигаме дясна нагоре. Поглеждаме към нея. Дясна ръка към земя, десен крак назад. Долеем наляво и надясно. И през център. 8 опорни точки. Върви, върдичка. Дишаме, отваряме кобра. Издишаме, изнасяме назад. Отпускаме детска поза. И бавно издигаме. Так, 4. Куче гледащо надолу. Сгъваме колене, този път скачаме последния начин. Сгъваме коленете и скачаме от външната страна. Усукваме, връщаме. Сгъваме колене назад. Скачаме на другата страна. Връщаме. Сгъваме, скачаме в център. Отпускаме седалище. Гушваме бедра. Лодка. Хубаво бутаме гърдите към бедрата и освобождаваме ръцете. Баланс. Хубави, издигнати кръчета. Дишаме. Пак гушваме кръчета. Изпъваме едното. Изпъваме другото. Изпъваме едното. Изпъваме другото. Последен път. Гушваме люлем напред и назад. Стъпваме напред, засилваме се хубаво, стъпваме, издигаме за столче. Дай 5. Столче. Дай 5. Дишаме, издигаме нагоре. Отпускаме бавно напред и нагоре. И скок назад. Сгъваме, скок напред, скок назад. Скок напред, скок назад. Последен път. Скок напред, столче. Дишаме. Издигаме нагоре. Чупиме китките като за фламинго, човки на фламинго. Издигаме десния крак, балансираме. Дишаме, дишаме, дишаме. Нинджи, дишаме. Сгъваме, отпускаме дланите пред сърце. И обаче сгъваме опорния крак. Все едно сме седнали на столче. Супер! Дишаме. Още един дъх. Бавно изнасяме крака назад. Супер напад. Вижте, предния крак е хубав прав ъгъл. Ръцете теглят напред. Чудни. Ръцете теглят назад. Ръцете теглят напред. Ръцете теглят назад. Ръцете теглят напред. Последен път. Айде, ляв крак назад. И отпускаме. Дишаме, издигаме. Пак сме куче гледащо надолу. Дишаме. Скок напред. Издигаме. Столче. Дишаме. Фламингото. Ляв крак. Задържаме тук. Дишаме. Балансираме хубаво. Кръстосваме крака. Отпускаме опорния крак. Дланите са пред. Дишаме хубаво. Чудни сте. Още един. Да спращаме ляв крак назад. Ръце напред. Задържаме. Дишаме. Ръце назад. Ръце напред. Ръце назад. Ръце напред. Ръце напред. И бавно отпускаме. Десен крак назад. И отпускаме през център. 8 опорни точки и достроение. Дишаме нагоре. Или куче гледащо. Нагоре. Отпускаме детска поза.
почиваме и може да издигнем седалище и да масажираме темето на главата. Лекичко напред, назад. И отпускаме. И издигаме. Прехвърляме краката през страни. И събираме в лодка. Пак гушваме. Подреждаме хубаво. Освобождаваме ръцете. Пак седим силно коремче, кръст. Отпускаме надолу. И издигаме нагоре. Отпускаме надолу. И стигаме нагоре. Последен път. Изпъваме ръцете нагоре. Дишаме, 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 дишаме. Бавно отпускаме. Разтърсваме краката. Издигаме. Вижте сега какво ще правим. Издигаме краката, сгъваме и ръцете и правим боболечка. Разтърсваме хубаво, хубаво, още по-силно. По-силно, по-бързо, по-силно, по-бързо. Издигаме пеперуда. Бести, върни си към боболечките. Пеперуда. Някакви много мощни боболечки. Лудите боболечки. И сега фащаме палците, издигаме единия крак. Издигаме и другия. Айде пак. Какво? Айде двата едновременно. Задържаме, стягаме. Пробваме да изпънаме сега. Задържаме. Дишаме, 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 дишаме. Сгъваме, пак сме в лодка. Пак пробваме да изпънаме един. В лодка сме, Бести. Дигай нагоре. Чудни сте. И сега пробваме да фанеме и двата крака. И да изпънеме. И да задържим. Чудни сте. И отпускаме назад. Люлем, люлем, люлем. Кой пръсна? Изпращаме краката над глава. Задържаме. В рало сме. Задържаме си там. Задържаме в рало. Стой, стой. Задържаме назад. Задържаме си тук. И бавно отпускаме кръста към земя и издигаме нагоре в свещ. Първо издигаме краката, отпускаме, сгъваме и разгъваме. Ръцете са на коленете. Само сгъваме и разгъваме. И поставяме лактите към земя, издигаме седалище нагоре, прибираме брадичка, свещ. И докараме колело, сгъваме едното коляно, друго. Отваряме в шпагат, краката в страни. Чудни сте. Краката в страни в шпагат. Още сме в свещ. Шпагат правиме. Супер. Връщаме. Връщаме. Люлем пак напред. Люлем пак назад. Засилваме се, стъпваме напред. Столче. Задържаме. Дишаме, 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 дишаме. Още един дъх. Ръцете към земя. Скок. Скок напред. Скок назад. Скок напред. Скок назад. Напред. Последен път. Отпускаме надолу. Дишаме. Чудни сте. Изморихте ли се? Малко се изморя, сте усети. Айде да приключваме ръцете нагоре. И хубаво. Къде те заболя? Къде те заболя? Айде разтягаме, дърпаме хубаво. Пак отпускаме. Дишаме.
Отпускаме другата страна. И пак кръчете напред. Изпълваме. Махаме мекичко до хубаво седалище, вдишваме и издигаме ръце нагоре. И бавно отпускаме напред и надолу. Сгъваме колене, мушкаме ръцете отдолу. И отпускаме. Сгъваме ляв крак. Издигаме ръце нагоре, отпускаме напред и надолу. Айде да правим също и с другия крак. Дишаме, издигаме, отпускаме. И бавно издигаме. Стъпка напред. Със седалище. Отпускаме назад. Полумост. Издигаме ръцете нагоре, над глава. Дишваме, издигаме седалище. Бавно отпускаме. Пеперуда легнал вариант. Събираме стъпалата, поставяме двете длани върху коремчето. И отпускаме. И затваряме очи за миг. Само за няколко секунди оставаме с затворени очи. И наблюдаваме предната страна на тялото, задната, лява, дясна, горна, долна. Правиме пълна обиколка из цялото тяло. И наблюдаваме как се чувстваме. И бавно може да отворите очи, да издигнете пак ръцете и краката нагоре за една баболечка. Финална баболечка! Баболечка! Баболечки! Как сте, приятели? Приятели на морето. Как се чувствате? Аз си ми показах вече. Тебе, докато нямаше. Всички минахме през всичко. Дайте по една петичка. Yes, бе! Как ви беше? Хареса ли ви? Ще правим ли пак?